Драги ученици, ще ми извините, малко закъсняхме при вас. Аз бях в друго училище, нямаше таксита и малко някоя минутка загубихме, но се надявам, че въпросите, които трябва да разгледаме, ще стигне време. Сега, скъпи ученици, темите, които трябва да се споделят с вас, са много важни, много интересни. Вашия живот протича много сложно. И трябва да ви кажа, че в тази възраст стават най-големите приключения, стават най-големите неудачи. И този японски професор сподели, че в последните години се наблюдава при младежта един много чести случаи на преждевременен полов живот, много чести случаи на бременност, много чести случаи на аборти, много чести случаи на венерически болести, много чести случаи също така и на полови извращения. И той заключава доклада: проблема става социален, повече не бива да се мълчи. Младежите не трябва в училище само да се подготвят за усвояването на една професия в живота. Те трябва да се готвят и за живот. Съветският професор Колесов сподели, че половото възпитание застъпва... Що е полово възпитание? Той разглеждаше този въпрос. Половото възпитание е този въпрос, който засяга взаимоотношенията между младежите и девойките. Какви трябва да бъдат взаимоотношенията? Това е полово възпитание. Защото, разберете, остане ли човек уединен в една обстановка, трябва да знаете, че нагона е по-силен от разума. Хомосексуализма бива мъжки хомосексуализъм и женски хомосексуализъм или лесбийство. Такива ще ги срещнете също така в някое кино. Такова кино в София е прочуто кинокултура. Тогава в семейството всичко е позволено, всичко е законно, всичко е приятно. Тогава ще имате деца, ще бъдете и родители, и възпитатели, и живота ще протича щастливо. Не дейте, правете такива постъпки, които да довеждат до объркване на вашия живот. Благодаря за вниманието. Лекцията завърши. Тя беше полезна и интересна. Единствената подобна лекция за 11 години училище. Чиновете в класните стаи опустяха, но разговорът започна в коридора и сигурно щеше да продължи дълго, ако не трябваше да се ходи в друго училище. Учениците ще продължат по пътя за вкъщи. Училището си има предмети и програми, които трябва да се изпълняват, а изкуство да се живее, всеки трябва да усвоява сам. И все пак би могло да се направи и още нещо. Да, помислете, за да не чуваме мерси, това вече го знам.